Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването за икономическа политика, студио Икономика и с мен Нора Стоичкова в ефира на телевизия Алфа. Днес отново ще обърнем поглед към близкото бъдеще. Т.е. ще се опитаме да пратим една прогноза до следващите 10 години. Как ще се развие всъщност цялата тази финансова и икономическа и многоаспектна криза, бих казала, в която влезнахме от 2008 година насам и която всъщност стегна, включително и българската икономика, в едно явление, което наричат стагфлация, между стагнация и дефлация. Проблем най-вече за хората, които не са на върха на финансовата пирамида, каквото представлява днешния капиталистически свят, а хора като нас, обикновените хора, за които правителството на България определи една линия на бедност за 2016 за тази година от 300 лева. Не се казва какво се включва вътре, но разбира се, удобно пиарите на правителството ни обясняват, че това е с 14 лева повече. Няма как това веднага да не ни напомни за увеличението на пенсиите с по няколко лева, увеличението на майчинските с по няколко лева и всичките тези безплодни усилия правителството да организира нещо като социална кошница за всички, които ставаме все по-бедни. Проблемът в България е, че не е в бедността, а в нейното разпространение. Тоест, на лице са вече огромен слой работещи бедни, хора, които са заети на пълен работен ден, но работят на още едно работно място, защото парите не достигат. Този слой от работещи бедни всъщност предопределя на тази изключително негативна тенденция, която завлича икономика и държавата ни на дъното. Днес поканих докторът по икономика от УНСС Митко Хитов, с когото да коментираме и дали края на финансовия, на паричния модел, който установиха в последното столетие капиталистическите или финансовите, да кажем, акули, като Ротшилд, Рокфелер, Барух и другите, или има всъщност изход, има ли светлина в тунела след края на този паричен модел? Какво следва? Много коментатори казват, че идва всъщност моментът, в който ще бъдат опростени всички натрупани дългове. До какво ще доведе това? Останете с нас. Добър вечер, господин Хитов. Добре дошли в ефира на телевизия Алфа и в нашето предаване. Добър вечер, госпожа Стоичкова. Поканих ви днес да поговорим малко за действителното състояние, а не за прогнозите на правителството или пък не знам кой ги изчислява тези неща. Вие сте все пак професор в УНСС. Обяснете ни, аз съм завършила икономика, просто ужасявам се от вече и не ги чета тия статистики. Икономическия растеж на България продължава своя възход, пише сайтът Investor.bg. Сега ще ви кажа 12.02 от 12 часа днес на обед. И сега, колеги, покажете тази култова дописка. Просто икономическият ръст се ускорява а не с. Ускорението обикновено изисква един предлог с. Не. До 3,1 се ускорява. Представете си, първа космическа направо. Тук, разбира се, лепнали ни домени пещи, които отдавна са закрити. И са ги взели даже от Reuters, защото вече само чуждите агенции пазят спомените за нашата индустрия. Икономическият растеж на България продължава своя възход, заключават анализаторите на Investor.bg. През четвъртото тримесечие на 2015 година българската икономика расте с 0,8% на тримесечна и с 3,1% на сезонно изгладена годишна база. Това показват експресни оценки на Националния статистически институт. Ето ви, моля ви се, вижте. На господин професор, може да го видите на екрана долу. Ето ви графиката на икономическия растеж на България последните 3 години от 2012. И сега гледайте как стръмно нагоре с 3%. Ами, госпожо Стоичкова, веднага мога да контрирам с едни такива данни, които показват, че, например, за последната година нашата валута
еврото, тъй като ние сме вързани към еврото, загуби около 10-15% от стойността си спрямо главната световна търговска валута долара, което означава, че практически, вадейки съответните числа, ние всъщност в доларово изражение отчитаме отрицателни ръстове. Т.е. ние се свиваме като икономика. Не знам дали сте обърнали внимание за едни много интересни показатели, които казват, че износът ни за същия период се увеличил с 0,7%, докато вносът ни се увеличава с 1,7%. Тоест, вносът расте почти 3 пъти, 2 пъти и половина повече, отколкото износа, което какво говори? Че тенденциите от последните няколко години, свързани с все по-мощното укрепване на българския лев по отношение на еврото, продължават да са валидни. И днес ние практически отчитаме продължаващи да нарастват отрицателни търговски баланси. Тоест, ние българите повече внасяме, отколкото изнасяме продукция. Това което няма как да повлияе положително върху ръста на икономиката. Това директно ни удря върху държавните задължения, които непрекъснато трупаме. Не случайно за последната година и кусур правителството увеличи с около 18 милиарда потенциалните наши задължения, т.е. те са вече влезли като план, прогноза, която ще бъде изпълнена. Така че всичко това говори за едно продължаващо, за съжаление, пропадане на нашата икономика, ако разбира се, можем все още да говорим. Как се отнасяте тогава към тази графика? И номинално изражение, през четвърто тримесечие БВП достига почти 24 милиарда лева от 22 милиарда 560 милиона миналата година, колкото беше през същото тримесечие на 2014. Защо се радваме на тези 10 милиарда евро? Това са левове, това не са евро. Не, аз ги давам 23 милиарда, 24 милиарда. 10 на 12 милиарда евро са всъщност, извинявам се. Левове са просто делено на две го права. Практически ние виждаме, наблюдаваме номинални показатели, които действително показват нарастване на показателите именно в левове, но ако тръгнем да изчисляваме през нашата местна валута, тогава ще излезе, че най-големите ни икономически ръстове ние сме отчели в периода 96-97 година, когато в условия на хиперинфлация брутният вътрешен продукт в левово изражение беше в пъти нараснал спрямо предишния период. Така че винаги, когато говорим сериозно за икономика, трябва да гледаме на нещата именно по този начин и да взимаме за основа, за база такива параметри, в случая говорим за американския долар, които са нашия най-верен ориентир за реалното положение на нещата в страната ни. Много икономисти казват, че въобще вече не искат да гледат БВП какво е, ръст нагоре, ръст надолу, защото то всъщност не отразява БВП, брутен вътрешен продукт, уважаеми зрители, въобще не отразява тази величина, реалното състояние на икономиката. Развийте малко тази мисъл, ако я споделяте, разбира се. Действително е така, защото брутният вътрешен продукт много трудно достига до реалните показатели за благосъстоянието на отделния човек, тъй като той е по-скоро счетоводен показател, който винаги може да се напасне, както казват статистиците, към едни или други пожелания на властващите в момента политици. А това, което се случва реално с трудовия народ, с хората, които реално се занимават с трудова дейност, действително може да бъде описано с малко по-различни показатели. Да речем, един такъв показател е производителността на труда. Тъй като при
при по-висока степен за разделение на труда, прилагана в отделните производства, ние можем да си позволим постигане на такава по-висока производителност на труда, но това означава преминаване към производства, които дават висока добавена стойност, като част от стойността на общата продукция. Ние наблюдаваме в момента в България точно обратната тенденция. Ние се специализираме в производства най-вече в селското стопанство, прословутия туризъм, който дава вече около 15% от брутния вътрешен продукт. Но това не означава, че неговия обем е нараснал. Действително, нека да го кажем. Значи, му... ако той му се увеличава делът, това не означава, че се разраства сектора. Това трябва да се обяснява на хората непрекъснато, защото това не увеличава тяхната печалба, съответно не увеличава данъците, които те внасят в хазната. Съответно, просто се увеличава дела им. Те стоят или малко падат, но им се увеличава дела, тъй като всички останали производства дърпат назад или фалират. Да, особено пък в последните 2 години, когато наблюдавахме парад на девалвации в страните, основни наши партньори, като Русия, като Украйна, като други страни, които девалвираха местните си валути, с което всъщност направиха невъзможно да се реализира туристопоток от съответните страни към България. Простичко казано, българските дестинации станаха прекалено скъпи за местните туристи, които вече започнаха активно да почиват в собствените си страни, осъществявайки по този начин тази прословута политика на заместване на вноса, която толкова активно наблюдаваме и в Русия, и в други страни от бившия Съветски съюз. Затова отново, взимайки повод от всички тези статистики, ние можем да кажем, че ако търсим някакви изводи от това, което ни се дава като статистика, ние трябва действително да погледнем в тези съотношения между лева и външните валути, които повече от 19 години вече се държат на едно фиксирано равнище. Това няма как да се окаже положително от гледна точка на българската икономика. И най-елементарният пример в това отношение е нашия северен съсед Румъния, която въпреки глобалните проблеми, въпреки кризата и в Европейския съюз, отчита едни доста добри темпове на икономически растеж. Това в голяма степен се дължи и на гъвкавостта на валутната политика, която имат възможност да провеждат местните парични власти. Ние обаче тук сме наказани да стоим във валутен борд. Може би единствената страна официално във валутен борд, защото знаем, че има много страни, които са неофициално във валутен борд. Или поне така твърдат те, че са като Русия, които трябва да печатат срещу... В никакъв случай Русия не е в валутен борд. Не е във валутен борд. Дори в този неформален вариант. Там се говори за инфлационно таргетиране, така наречената политика, която означава, че Централната банка има основна цел да контролира инфлацията в страната и въз основа на това провежда и съответните си оперативни политики. Така, да минем обратно към България и оттам към света. Всъщност ние сме част от един свят, който в момента е в тежка криза, от която изход няма. След серията цветни революции стигнахме до войната в Сирия и оттам ужасяващ конфликт между Русия и Турция, който просто поради географската си, ако щете, близост, заплашва много сериозно нашия суверенитет. Оттам без суверенитет за каква икономика да говорим. Всъщност, ние говорим тук на зрители, които не са икономисти, в по-голямата си част. Хора, които искат обаче да разберат какво се случва. И защо стигнахме до тук. Може би да ви дам думата да обясните за тази финансова пирамида, която построиха през последните 2-3 столетия. Финансовите акули, като Ротшилд.
Рокфелер, Барухови, цялата сюрия еврейски семейства, които ни поставиха в един свят, в който печатат ни хартийки, които все повече нямат дори ресурсно, не говорим за златно покритие, ресурсно покритие няма. Те са нищо. Това е дълг. Действително е така. Вижте, госпожо Стоичкова, в последните 2-3 века икономическият модел е такъв, че той изисква непрекъснато разширение на пазарите. Ако, да речем, до вчера нашата икономика е била, да речем, от 1 милион потребители, които от друга страна могат да бъдат и потребители, тази съща икономика, за да има развитие, за да може да повишава производителността на труда, която е следствие от повишаване пък на степента за разделение на труда, има нужда непрекъснато да се разширява, непрекъснато да присъединява към себе си нови територии. И практически ние виждаме историята на последните 2 века, именно такава. Имаме едно непрекъснато окрупняване на тези икономически системи, като първият завършен икономически технологичен модел, разбира се, е Британската империя, където се осъществява и промишлената революция, но след нея се създава и Германската империя, която след като обединява отделните феодални германски княжества, изведнъж придобива огромна тежест и авторитет в тогавашния индустриален свят. Тоест, постепенно тези икономически системи се разширяват, присъединяват нови територии. И интересното, между другото, е това, че до края на 19 век Русия влиза в технологичната зона на Германската империя. За България не се съмнявайте. Не случайно България влиза в Първата и във Втората световна война именно на страната на Германия, тъй като ние изцяло използваме именно германски технологии. Германските капитали присъстват твърде осезателно в развитието на българската промишленост. Не случайно, да речем, когато гледаме рекламите за различни български бири, ние почти винаги забелязваме, че те са основани от чехи. Да. Чехия тогава всъщност е част от германската технологична зона и съответно нейните... И отговаря за бирата, най-вероятно. Да речем, ето прекрасен аналог, който давате. Практически по този начин светът непрекъснато се разширява, но в един момент се достига до ситуация, когато границите на отделните империи, на отделните зони икономически се сблъскват, тъй като няма възможност за по-голямо разширение и по този начин възниква и Първата световна война избухва, което фактически има за цел да реши именно този проблем. Невъзможността за по-нататъчно разширение на пазарите, което ние знаем от историята, се излива в десетки милиони жертви. Проблемите обаче не са решени с края на Първата световна война и те окончателно се решават с Втората световна война. Но се вижда, че 60-70 години, колко станаха? 75 години след края. 70 години. Така ли беше? След края на Втората световна война ние отново сме в една много интересна ситуация. Именно. Която обаче, ако тогава експанзията е била за пазари, сега експанзията е отново за колонии, които да бъдат ограбвани и подчинявани техните ресурси. Подчинявани. Там е въпросът, че след Втората световна война... Те не ни продават нищо, разбирате ли? Те просто ни завладяват през монетарната система. Те вече отдавна ни завладяват. И ни довършват. Измъкват ни парите и ни довършват. Те не ни предлагат, те не ни продават. Те ни пращат енергото. Нали, взимат ни енергото, взимат ни касичките за пари, както казвам аз в енергийната система, и изнасят по 3-4 милиарда на година. Аз именно с това иска да довърша, тъй като след Втората световна война остават само 2 системи за разделение на труда, западната и източната. И след като в началото на 90-те години източната беше присъединена към тази същата западна система за разделение на труда, практически за сметка на нейните ресурси допълнително в следващите 10-15 години беше възможно някакво развитие. Не забравяйте, че
към средата на 70-те години и Китай беше въвлечен в световната система за разделение на труда, което даде възможност на капиталите да бъдат полезно използвани, за да се отложи този крах, на който сме свидетели в момента. Тоест, светът вече е изцяло глобализиран от икономическа гледна точка. Вече е невъзможно да имаме каквото и да е разширяване на тези пазари, на тези капиталови възможности за инвестиции, което съответно се изля под формата на една жестока дефлационна криза, особено в последните 2 години, когато политиката на Федералния резерв се обърна към едни рестрикции, т.е. към едно съкращаване на доларовата маса. Ние, между другото, имахме повод да говорим по въпроса в едно от вашите предавания. Тоест, парите, финансовите потоци бяха прекъснати от страна на Федералния резерв, което пък принуди големите финансови институции, инвестирали до момента в останалия свят, да изтеглят парите си, доларовите си активи, да ги изтеглят от страните извън Америка, което се изля в проблемите на фондовите пазари в Китай, в Япония. Сигурно вие сте осведомена, че буквално за около месец японската фондова борса падна с около 15-20% като абсолютни изражения. На какво са функции тези огромни загуби? Слушам аз между 1 и 3 трилиона. Трилиона! Нали, тази цифра, нашите зрители да вземат една химикалка и да пишат нули отзад, пак няма да я стигнат нали, до края на предаването. Просто 3 трилиона са сгубили капитализация само за месец и половина сме. Един конкретен пример да дадем. Какво означава това обаче? Какво е изражението? Понеже ние не се вълнуваме много от финансовите спекуланти, даже леко ги мразим. Смятаме, че те са едни бандити, които са узаконени и тяхната дейност е узаконена, но те са една от основните мъши казвам, а не причина за това, което ни се случва в момента, затова ние не ги уважаваме много. Но все пак искаме да знаем какво означава това за нас. Техните загуби, т.е. 3 трилиона декапитализация, какво означава на практика за нас? Един конкретен пример за нашите зрители, за да разберат какво всъщност означава всичко това. Ако да речем до вчера един крупен олигарх, милиардер, е имал активи за 8 милиарда. Активи, това означава, че е държал ценни книги на една компания, на втора, на трета и така нататък. Основно активи, т.е. акции на определени компании за 8 милиарда. В същото време обаче този същия милиардер, той има задължение за, да речем, около 5 милиарда и разликата е положителна от 3 милиарда. От друга страна, годишните му доходи от текуща оперативна дейност са, да речем, за около 250 милиона долара, с които той си плаща за различни лихви, разходи, свързани с неговите задължения. Какво става обаче, когато той... В момента обаче това, което вие започнахте, когато фондовите пазари започнат да танцуват, както го правят много активно в момента, вчера имаше около 5% падане на фондовата борса в целия свят, тогава неговите прословути 8 милиарда изведнъж се стопяват до, да речем, 3 милиарда. Тоест, той вече е с отрицателна нетна стойност на активите си. И имаме задължения от 5 милиарда, които не са се загубили по никакъв начин. Те са задължени, разбира се, докато активите му са за 3 милиарда. И той в един момент увисва почва да пада социалното ниво, почва да пада яхти се всякакво ниво. И тогава се обръщат прословутите милиардери към държавата и искат държавата по някакъв начин да се намеси. Това, което направи Федералния резерв на САЩ, да речем по време на първата вълна на кризата, той започна масово да изкупува тези активи боклуци. Т.е. активи, които никой не искаше, обаче Централната банка на САЩ за да държи цената им. ги изкупи,
по някаква номинална цена от преди кризата, именно за да държи цената държи борсите горе, да. И капитализацията съответно. И да дава някакви капиталови ликвидности. Да. В момента, в който обаче и третата програма за количествени облегчения приключи и Централната банка на САЩ вече не дава такива свежи пари, не печата пари, както казват хората, се оказа, че всички тези фондове, всички тези милиардери, за които стана въпрос, изведнъж започват да изгърмяват като това спукан балон. За обикновените хора какво означава? Богатите стават бедни. Колко хубаво, бихме казали. По-скоро имаме една концентрация на богатство. Какво става обаче? За бедните обаче това е свързано с загуба на работни места. Загуба на работни места, тъй като ние имаме производства, които се закриват. Така. Не е тайна, че масово банките, при това големите банки, закриват работни места по целия свят. За България ние наблюдаваме същата тенденция в производства, които до сега все още по някакъв начин живваха, успяваха да се държат на повърхността. И всичко това се обръща в падане на реалните доходи на хората. И фактически в тази ситуация държавата трябва много активно да се намеси чрез различен род програми. Те са известни, те не са откриване на Америка, както се казва. Добре, ама защо непрекъснато трябва да спасяваме този вид финансова пирамида, която те си строят? И като почнат да закъсват, ние, т.е. държавата, ние буквално, трябва да ги финансираме и капитализираме, за да не пропадат. Защото, видите ли, те ни дали от трохичките. Това прословутото процеждане, нали, от капитала, което ни заблуждаваха с маса, нали, то не нас точно, които сме учили икономика, но така доста хора, заблудени, казват, ето, американската мечта, помните. Краката на масата и ставаш милионер. Как става тая работа? Между другото, това беше една огромна лъжа, раздухана от Холивуд, която се процеждаше тук в нашия затворен, доста беден свят на дъвки, на хартийки, на цветни неща. И ние се подлъгахме като едни млади хора, че всъщност богатството става хей така. А всъщност реалното богатство в света е семейното богатство. Богатството на старата аристокрация. Старите фамилии. Нали така? Или нещо бъркам. Тоест, реално богат не може да стане никой, защото ти взимаш в момента си спекулант, правиш ни хубави пари и ето, видиш ли, големите казват, дай сега тук обратно империята. Нали? Да, да, обратно империята. И всички, които са взети в тези компании, които този човек притежава, нали, акциите им, просто заминават на буклук. Фактът е, че госпожо до кога ще го правим това се наблюдава, все по-отчетливо се наблюдава тенденции към регрес, към понижаване, ако щете, на техническото равнище, т.е. степента за разделение на труда. Ние губим технологии. Ние губим технологии, от 7-8 години само, което тепърва ще се усилва като тенденция. Именно това е големия проблем, че хипертрофираният финансов сектор вече става излишен за така наречената реална икономика. Става твърде голям, твърде раздут, за да може да обслужва сектора на реалното производство. И именно това е проблема, който се опитват да решат големите централни банки в момента. Защото... Кажете ни какви са изходите. Имам още 5-6 минути до края на предаването. Очевидно този паричен модел няма да продължи. Значи, още да се вадат пари за кредити върху кредити върху кредити. Това прилича на деривати върху деривати върху деривати там, 2008 година, което се прави пукна балона. Тоест, отново сме свидетели на пукане на балон. Отново. И сега, от тук обаче на къде? Защото света няма да свърши с този балон. Ще се сбият, може би, в Сирия. Ще се щепкат по-здраво, така. Но след това какво предстои? Какво ни очаква от 2022 нататък? Въпросът ви е много сложен и комплексен. Да си припомним 30-те години на 20 век. Тогава светът навлиза в една тежка дефлационна криза, която се решава благодарение на Втората световна война. Тоест тогава
за предпоследен път имаме едно мощно укрупняване на пазарите. Днес обаче светът вече се е глобализирал до краен предел. Ако обаче говорим за нас като отделна страна, като отделен елемент в голямата система на световната икономика, то все пак в определени аспекти ние имаме надежда да привлечем някакви производства в тази глобална система за разделение на труда, и то най-вече свързано с това, че Китай като развиваща се страна достигна до един праг на така наречения праг на средния доход, когато вече стана неизгодно да се произвежда в Китай и съответните инвеститори започнаха в масов порядък да се изтеглят от страната. За сведение на нашите зрители, само миналата година Китай изля около 500 милиарда долара, за да спре това изтичане на капитали и за да поддържа своята национална валута. Тоест, ние сме малка икономика, 7-8 милиона жители населяват страната ни. В тази ситуация действително не кой знае какъв голям проблем да се възползваме от слабостта на големите. Друг е въпросът дали това го разбират нашите власти имащи, които да поведат руслото на икономиката в тази посока, която в крайна сметка ще ни даде сравнителните предимства, Какъв е изходът според вас? Каква е тази посока? В момента... Безусловен базов доход? Разбира се, това е интересна идея, но друг е въпросът доколко идеята може да бъде осъществена именно в момента в страната ни. Говорейки отново за страната ни като малък пазар, като че ли сферата на информационните технологии все още има хляб за нашата икономика, в такъв смисъл, че да речем имаме всички предпоставки за да развиваме малко по-активно, не малко по-активно, а значително по-активно аутсорсинг на такива софтуерни продукти. Имаме най-добрия интернет в света с най-висока скорост. Имаме невероятни традиции от миналото, когато около 200 хиляди само инженери компютърни работеха в този отрасъл. Имаме отлично владеене на чужди, основно на английски език сред младите. И в тази ситуация, в тази връзка, именно този сектор от икономиката може да бъде нашия драйв, който в следващите 10 години, да речем, да даде някакви резултати за страната ни. Но това е дълъг процес. Преди това ще умрем от глад, затова може би едно селско стопанство трябва да сложим като приоритет. Защото, айде стига, вече сме купували и сме финансирали чуждото земеделие. Не сте ли съгласни? Но ние не можем но с какви пари да го направим? Именно, това е проблема. Ние не можем да го направим, след като в момента родопчани ядат френски картофи. Ядат, защото тук смазаха нашите производители. Това е факта. Смазаха ги с свръхскъпия български лев. Предполагам, голяма част от нашите зрители са били в Македония, били са в Сърбия, дори в Турция. Там цените на всичко около тях са 2-3 пъти по-ниски от тези в България. Но това се дължи на възможността за девалвация, за обезценка на лева. Това трябва да го кажем ясно. Значи една от причините не е просто агресивната политика само на правителството, но и факта, че всъщност държавата няма как да подпомогне процеса на специално за селското стопанство с девалвация на лева. Нашите селскостопански производители в момента не са конкурентно способни. Каквото и да се опитат да произвеждат, веднъж преди 20 години ги отрязаха, т.е. големите фермерски държавни стопанства бяха унищожени. Сега всъщност тези дребни, все още съществуващи фермери не могат да бъдат конкурентно способни, защото веднъж имат много нисък мащаб на продукция, втори път този мащаб е подкрепен в кавички от свръхмощен български лев,
който може би за последните 19 години е най-порасналата валута по отношение на всички останали в За сметка, вече българите обедняват все повече. Благодаря ви за вашето участие. Свършваме в края на предаването. Ще ви поканим отново да продължим, надявам се, интересен и за нашите зрители, този разговор за бъдещето на капиталистическата, на монетарната система, на финансовата пирамида, както аз се наричам. Пак да покажем резкия ръст края на нашето предаване, уважаеми зрители. Графика, която предрича ускоряване с 3,1. Гледайте всякакви графики. Правят ти от Националния статистически институт. Аз имам един последен въпрос, с което ще закрия нашето предаване. Какво пушат тия хора от Националния статистически институт? Това беше всичко от нас за тази вечер. Въпросът е и към вас, уважаеми зрители. Не ги слушайте. Говорят глупости. Пар екселанс глупости и не заблуждават, хвърлят ни прах в очите. А в тази ситуация, в която всички летим с устремно, както се казва, упорно надолу, най-опасното нещо са лъжите. Това беше всичко от мен за тази вечер, от мен екипа на предаването. Приятна и спокойна и нека уикенда да бъде наистина за нашите семейства.